Уважаеми дами и господа, обещахме, че ще коментираме единствено и само неща, които никъде не се говорят до момента, а именно медицина на бъдещето. Какво имам предвид? В момента лекарите практикуват и работят единствено само като снимат диагнозата чрез разпит на пациентите и оттам ги насочват за всякакви видове изследвания, лабораторни, клинични, параклинични и т.н. Един от моите приятели казаше тъй: всеки човек има нужда да получи медицинска помощ и няма право да умира без такава. Какво следва от това? Сега в момента има възможност, но не се прилага в България, като отидеш в бърза помощ или спешно отделение, да ти приемат и да ти направят най-различни изследвания. На първо място обаче, като отидеш в болницата, никой не ти прави изследвания да види дали имаш някакво възпаление, дали то е остро или хронично, дали е предизвикано от вирус или бактерия или някакъв друг причинител, да кажем химическо натравяне или друго, или биологично. Именно поради тая причина сякаш бяга грижата за хората настрани. На времето още, преди 2600 години, Хипократ е казал, че медицината е най-благородното изкуство. Дали е така или не, оставам вие да прецените. Но в момента се изисква от всички лекари да бъдат едва ли не вундеркинди. Вундеркинди лекари е имало и в миналото, и в настоящия момент, макар че в момента някои студенти влизат в медицина и с тройки. Но това е без значение. Кое е същественото? Има възможност в момента да се направят изследвания, именно тези, които говорихме. Да се види къде е възпалението в организма на пациента, който е пристигнал и привива се от болка, и вместо да се направлява към кабинет или към лаборатория, да седне и за около няколко минути, не повече от 2 до 10 минути, може да се види и да се разбере дали има вътрешни изменения, дали има вирус или бактерия, в кой орган са локализирани и евентуално до какви последствия са довели. Интересното е това, че в момента никой не обръща внимание на фактора време в медицината, а то е от съществено значение. Какво имам предвид? Когато дойде пациента, при който и да е лекар, фактора време трябва да е максимално кратък, за да може лекаря да постави заключение за това какво му има на пациента. Той как се чувства, а лекаря почва да го разпитва. Вместо да го разпитва, той може да го подложи на това изследване, за което говорим, като част от него е сертифицирано и патентовано в България. Но, за съжаление, не се прилага. От тук нататък следват и другите изводи. Всеки лекар, лекуващ, преди да е отишъл при него пациента, може да отиде именно с тези изследвания. Една диференциална диагноза, която да пристигне при него и лекаря да прецени от тук нататък как ще продължи лечението или прегледа на този пациент. Следващия фактор, който е от съществено значение, е това, че с този вид апаратура, това е един апаратно-програмен комплекс, който комуникира през специални сървъри в 21 централи и сървъри междинни в различни държави и подбира стоящата вълна на всякакъв вид заболяване, всеки вид изследвания, което трябва да се направи, независимо дали е клинично или параклинично, поради тая причина, че всеки причинител, всяко състояние на човешкия организъм се характеризира състояща вълна. Съединените американски щати още 1965 година публикуваха и създадоха институт по стандартизация на стоящите вълни. Но, за съжаление, това не се прилага и не се практикува у нас все още. Навън от това се ползват единствено и само богати фамилии, богати и заможни клиники, болници, но у нас това, за съжаление, не се прилага. Другото, което е още по-интересно, че всеки медикамент, който желае лекаря да изпише на всеки пациент, да дори на себе си или на свои близки, в този апаратно-програмен комплекс са вкарани стоящи вълни на абсолютно всички лекарства, които се намират в фармакопеята, плюс непотенцираните хомеопатични препарати, билкови препарати и всякакви други производни и вещества, които се ползват в медицината. Към настоящия момент това са над 67 712 в групи създадени.
Оттам нататък следва всеки медикамент може да се тества за ефективност, поносимост и дозировка на всеки пациент индивидуално. В предните лекции говорех за индивидуалната биологична норма. Това в България не се изучава, не се коментира и да не говорим, че никой пациент, дори и лекар не са чували и не знаят за това. Освен това, всеки индивид, още от момента на раждането си, притежава комплексна индивидуална информационна стояща вълна, която включва в нея си не само биологичните клетки, човешки, които съставляват според Световната здравна организация около 46-48%. Останалите са, да не казвам, буклуци, химикали, храна, която приемаме, бактерии, вируси и т.н. Включително и заразена вода. Това е за в момента. Ще продължим да ви информираме за това и за в бъдеще. Благодаря ви. До чуване.